и се тъмбурнах и усъм ме каза се напуши с вода и аз е така тъмбурнах и пак отчух да фана една риба да видим и така и пак пуснах тя е така и така направи и така и после така пак така мърдаше и аз така и пуснах и тя и вървеше. Тати ми, тази риба кой е хвана? Мамо! Майка ти? Да. Тя може е така, видя, че е така и е фана е така бързо. Да. Има ли уста голяма, бе? Да, ето я. Я? Ето я. Зъби има ли вътре? Да, ето и зъбите, малките зъби. Сериозно? Браво, тате. Дай притезика има много. Тате, знаеш ли кръставици имат точки, ето. Кое има точки? Има точки, черни точки по кръстървичи. Пастърва, не кастърва. Да, пастървичи. Тате! Кажи бе, тате. Тате, знаеш ли, ръбата утре ще ядем. Добре. Да. Тате? Да. Утре като се приберем бабачи да се фана за вкъщи. Добре. Да, да се е фанал. Не видим каква е хубава. Тате, виж, Бало идва. Добре. Кажи, Бало, махай за очи и прошаро. Кажи му така. Добре, тате. Кажи му, бе. Махай се, бабо. Готов е. Не, кажи му, Бало, махай се оттам. Там е работа на тачи. Очувай и пишаро, така му казвай. Отивай при Шаро, там е моя работа. Така. Где то пак са ви пред майка ти. Тате, кажи му. Ей, Шаро, можеш ли да отидеш при Бал за меничко, да не ми хапиш моята риба? Шаро, отивай при Бало. Кажи му да не отива при мен, че аз сващам една кастръла с уста на зъби. Добре. Така му кажи. Махай се, защото ради фаща една пастърва.